Знаете ли, че този Volkswagen Passat е един от първите автомобили в средния клас с фабрично вградена мултимедийна система? В средата на 90-те той разбива стереотипите с дебюта си, не само с модерния си дизайн, но и с революционната си електроника, която го издига на ново технологично ниво. Историята започва, когато Volkswagen решават да интегрират първата вградена навигационна система в модела – Multifunction Display. Тази система комбинираше радио, CD changer и навигация в едно устройство, което по това време бе лукс, запазен само за премиум марките. Още по-изненадващо, този модел предлага и управление с гласови команди за някои функции, нещо почти нечувано през 90-те години. Малко известен факт е, че първите навигации работят с CD дискове, което прави системата уникална за времето си. И това не е всичко. В някои версии се срещат и LCD дисплеи, които днес изглеждат ретро, но тогава бяха върхът на технологиите и предвестник на бъдещето в автомобилната електроника. А вие карали ли сте такъв модел Passat? Коя кола или марка да разгледаме следваща? Последвайте за още автофакти.